всички вас. Назове нека да е за този край. Айде музи! Яша! Всички ставаме абитуренти, модерни сме като манекенки. Завършихме тази година, пием за заби, всички не бива. Завършихме тази година, пием за здраве, всички не бива. Сега отвори шампанското, да гърми, кой сега с мене ще брои. Отвори шампанското, да гърми, кой сега с мене ще брои. Кой каза едно, две, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Хайде са! Всички ставаме абитуренти, модерни сме като манекенки. Завършихме тази година, пием за здраве, всички не бива. Завършихме тази година, пием за здраве, всички не бива. Отвори шампанското, да гърми, кой сега с мене ще брои.
çocuklar açık taya var çok hızlı. Hadi özellikle специално за най-красивата абитуриентка и за приятели оригинално. Taya var daha sakin. Joanna gelsin la üzerinde. Hani gençlerimize gelsin. Haydi kutlu isme. Haydi Dida. Yeah, yeah, yeah. Joanna, hey, hey Joanna. Joanna, hey, hey Joanna. Joanna, hey, hey Joanna. Joanna, hey, hey Joanna. Sujesia swallow yelim yelim butma kavato Lucian movino meyaka yalim yalim avato te magiyama hayır Lucian movino meyaka leylim leylim magavati suniyama следващия музикален поздрав специално за моя брат за Колео и за семейството, най-вече за Ани и за Дитън, специално за черния кошмар, за Кю седмицата. Черния кошмар, колеги, продължаваме. 50 бона струва, дето. 50 бона. О, ето струва на 50 бона и 10 точки за Даил. Нямам Ролекс на ръката, нито Баленсиага на краката, ама сами базитариката, като ме видят косируват махалата. Нямам Ролекс на ръката, нито Баленсиага на краката,
лекцията на краката, ама сами баси тариката, като ме видят косируват на хата. Няма ролекси на ръката, нито лекцията на краката, ама сами баси тариката, като ме видят косируват на хата. Абе всичко ми е първа мода, къща постои за 2 милиона, черния кошмар стои на двора, вие си носете ролексите от събора. Абе всичко ми е първа мода, къща постои за 2 милиона, черния кошмар стои в двора, вие си носете на двора. Пак, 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 to the mall. Пак, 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 to the mall. Пак, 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 to the mall. Оха, са, оха. Келена са очая, келена са очали, келена са очая, аман, аман. Келена са очая, келена са очали, келена са очая, аман, аман. Супер бани! Благодарим на оркестъра. Hadi gençler, gelin beni şampanya içelim. Нека да минем до най-красивата торта. Заповядат тук абитуриентката. Окей. Къде ни е шампанското? Дамът Гелбре. Тунджай. Всичко е в твоите ръце днеска. Пръстен носиш ли? Или има ли медалност? Да знаем да запишем датата за годежа. Яша Кабов. Моля за съборни аплодисменти специално за шампанското, за най-красивото шампанско! Алкъш! Моля, бурни аплодисменти, не чувам! Браво! Нека да пожелаем на Дида честито завършване, да е жива и здраве, здрава. Днеска абитуриентски бал до година. Годеж. Годеж. Първа годеж. Я сабате. Хайде. А сега от името на Дида и приятели, на здраве, да сте живи и здрави. И по пътен вятър. Шенай. Как се Шенай? Яса. И продължаваме с най-прекрасната торта. Яса. И продължаваме с стоп оркестра. Благодарим на оркестъра. Сега, преди малко се научих една прекрасна новина. Тъй като Дида днеска завършва, има абитуриентски бал.
А какво правите, момчета? И тъй като абитуриентката има също рожден ден, моля бурни аплодисменти! Честит рожден ден! Yes, sir. Честит рожден ден. Happy birthday to you. Минуне селено и всички ейстри. Happy birthday, digri dakta, digri dakta. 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 Yes, sir. Yansa dide yansa, mola alkış. Alkış. Yes, sir. Mola aplodismenti. Yes, sir. Искам да кажа нещо тук, тъй като завършва нашата абитуриентка, има рожден ден. Майката и бащата ѝ приготвиха един малък подарък, който ще я зарадват. Ако може кандидат Зетя той да присъства тук при нас. Днеска ти тук да си наказан, моето момче, не дай да бягаш. Няма къде да ми бягаш. Сося дава Колео и банка му Сойдун Сукер да ма пала. Нека да покажем тук не само на камерата, брат ми. Нека всеки да покажем. Е така високо. От майката и бащата. Едно колие за Дида, моля бурни аплодисменти. Браво. Хайде, закачи на принцесата. No, yes, trouble, baby. Има и парична награда. No. Yeah. Се. Сега наистина стана вече принцеса. Принцеса! Браво! 100! Това за... Само да те попитам, Ани, тия парички за някакво пътешествие ли дава? За личи нужди. Колко страха? 400, 500, 6, 7, 800, 900, 1000 лева от майката и бащата. Нека да са живи и здрави! И кючека да продължава! Айде, Шишко! Да подчертая, Колео, Ани, значи тук най-добрият оператор е. Всеки път не може да се срещнем с него. Мисля, че заслужава и той някаква награда, пък тук за оркестъра нямам нужда от реклама. 1000 лева беше за кралицата. Виж как стават нещата. 20 тонски за най-добрия видеооператор. И 20 тонски за оркестъра. Още 20-40. И продължаваме. Може ли малко така данцинга да отворим, да видим кандидат Зета? И той има малък подарък специално за кралицата. Да не е годежен пръстен.
Приятелю. А? Или подарък само? Една гривна за ръката е, моля, бурни аплодисменти от кандидат Зетя. Нека да е жив и здрав. Тази година абитуриентски бал, до година годеж и сватба. И кючеката продължава! Супер си груп Шишкомар. Но продължаваме с тортата. Yes. Моите приятели, нека да се съберем тук, тъй като ще режем тортата. Нещо бавно, Кабов.
Нека тази торта ви посади живота за напред. Да сте единни, да се разберете и да направите годеш. Хайде bakalım güzel kardeşim benim Didi. Başka var. Başka kardeşim. Жалко. Optimus Prime, CNDK. Yaşa ve Tuncay. Можеш да подхраниш всички твои приятели. Да. И продължаваме с нещо модерно. Си. Magam tu çay magam tu. La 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 la. Ya tu ki çay kamera vai. Haydi всички млади оригинал. Yavan kanacına baba Zem kukane başı denla Yavan kanacına baba Sen ölüm tekelina Ay seni seviyorum ben Atma kolay değil kalbimden Seni yazdım kalbime ben Kimse bakmıyor benim eline Of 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 Magam tu çay magam tu Oh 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 O tu ki çay kamera vai Oh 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 Magam tu çay magam tu Oh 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 la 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 O tu ki çay kamera vai Seni seviyorum ben Atma değil kalbimden Seni seviyorum ben Atma kolay değil kalbimden Seni yazdım kalbime ben Kimse bakmıyor elimden Of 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 Magam tu çay magam tu Of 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 Tu ki çay kamera vai Of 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 Magam tu çay magam tu Of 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 La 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 Tu ki çay kamera vai Благодарим оркестъра. И сега специален един танц специално за Диди Тунджай Вуиро Макам. Чакайте, що бягате, бе? Абе виж колко момчета има и всички мале бягат вече. Ама... Виж като принцеса стана. Ако една звезда си... Ла. Айде, колеги. Се. Моля, бурни аплодисменти!
клинът си живота. Вървяхме за да не напред и падах от висока, но не престанах да търся те. Сега пред мене ти стоиш, не вярвам на очите си. Дояви лице има или си само сън? Ако една звезда си, която носи любов и светлина, не си отивай, не дей да ме оставя, ще се изгубя пак без любовта. Но ако само сън си, сън остани си, не дей да ме будиш. А погали ме и нещо целуни ме, да съм щастлив от теб за ня. Благодарим на оркестъра. Благодарим на оркестъра. Нека си. Живи и здрави. Сега нека да уважим абитуриентката. Ще каним всички гости. Ако може по две маси, защото наистина много калабалък сме. Нека да уважим тая вечер, кралицата на вечерта. Няма палмага, ма не гел си. Яша, цак, цак. Яша Капла. Хайде, момци! Яша бе пролезде! И 10 точки. Живи и здрави! Приключихме с първа маса, каним втора маса на данцинга. Ако обичате и уважавате абитуриентката. Само, нека да продължаваме специално за моя брат, специално за Мемо. Айде, Меме! Ха! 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 Яша, яша. Колеги, моя брат дава 10 точки за оркестъра. Мерцедес си карат тарикатите, само че БМВ-та. Яша! Яша Мемет. Най-хубавите коли карат и тарикатите. Най-красивите жени имат само бизнесмените. Най-хубавите коли карат тарикатите. Най-красивите жени имат бизнесмените.
сте супер! Хайде, бакалам. Винаги съм казал Олизария номер 1. Гиловци втори номер, черно. Бак Синди. Айсу, Османага. добре сте дошли, братчето ми. Брат, каня цялата ви компания, двете маси. Мишо Борда. Специален поздрав за Мишо. Може гел Мишин, Обаче, ако обичай баща му. Да. Окей, брат ми. Колю, ти си казал, аз съм се го изпълнявал, брат ми. По една маса. Който казва брат ми днеска, братчето ми. По Специално ваше за желание. Мишо, за компания. Шишковска гайда! Да. Те знаят, бе, брат ми. Vai se udara! Каним следващата маса на Данцинга и двете маси. Адемчо. Не, брат ми. Хайде като пашман да палчо. Шериф, искам да вземеш файтона и двете коне, ония големи, огромни коне. Да идваш тук на И Данцинга. БМВ-то да вземеш. На Данцинга, брат ми. На Данцинга обаче, да. Искам файтона с конете и БМВ-то. Ле-ле-ле-ле, двама братя. Ле-ле-ле-ле, тарикати. Ле-ле-ле-ле, бизнесмени. Много богати. Няма банки, нема криза. Джоба им парата влиза. Пият само синьо Джони. Харчат милиони. Откъде се жени. Дай ни имаш пари. Хайде, хайде, жени. Още ти бея до зори. Откъде се братки. Дай имаш пари. Хайде, хайде, братки. Още ти бея до зори. Сягайте голаните. Пачкайте мотаните. Сягайте голаните. Пачкайте мотаните. От две по три, чак до зори. Дай завърти, завърти. От две по три, чак до зори. Дай завърти. Браво! Живи и здрави! Продължаваме с следващата маса, която каним най-учтиво Данцинга. И гостите от Гълъбец също да продължават. Асан, Буир Гелбрай, седна едно бза. Асан, hoş geldin. Асане, Buyur ailenle sen de. колегата да заповядай той на Данцинга. Захари!
За моя бранца Захари за шампиона. Онай Паренски, онай Зураленски. Си. Ойде Захари, айде мопра. Яша, яша. Яманаме. Специален поздрав за Захари оригинално. Яша Захари. Закада каюра мати джанина опаре ойса томе гигила бестора. Соло. Соло барабани. Танам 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 танам. Яша, яша. Hasan, hoş gelmişsiniz ya kardeşim. Buyurun geçin buraya. Ayrılmışsınız sonra. Bir dakika bekleyin, bir dakika. Къде е кмета на село Оризаре? Бабата на Оризаре, бабата. Най-учтиво ви каним цялата компания, зетовете, вулките, синовете, правнуците, всички на Данцига. Боби, също се отнася за твоята маса, брат ми. Каним ви тук най-учтиво. От кмета на Махалата. От Батко 20 точки, още 20-40 точки. Имаш го по поръчка тик-така швейцарица. Си. Айде, Бакал. Нямам Ролекс на ръката, нито Баленсиага на краката, ама сами басета реката, като ме видят косируват махалата. Нямам Ролекс на ръката, нито Баленсиага на краката, ама сами басета реката, като ме видят косируват махалата. Аби всичко ми е първа мода, къща постоих за 2 милиона. Черния кошмар стои на двора,
Viesini soterolek si ton sabor Abi всичко ми е първа мода Къща посои за 2 милиона Черния кошмар стои на гона Viesini soterolek si ton sabor Колеги, само най-отчетимо канен на данцинга, моя брат, тъй като кичека няма да продължи. Емо шампиона, моя брат, тариката, най-големият тарикат на Оризари, Емо, пачката, да заповяда тук при съпругата си, ако обича и я лъжа. Яшемо! И Плейбин също! Батко, елай ти, баткошо! Ела, батко! Ела! Нямам Ролекс на ръката Нито Валенсията на краката Ама съм и баситариката Като ме видят косируват махалата Нямам Ролекс на ръката Нито Валенсията на краката Ама и баси само тариката Като ме видят косируват махалата Опи всичко ми е първа мода Къща посои за 2 милиона Черния Мерцедес стои в гаража Вие се носете ролекси от завода Колеги, бърбари 50 удара за оркестъра от моя брат Емо Пачката Шишко, ти си брат ми Osman'a Döndük dolandık Köllere geldik. Gülovci nerede o? Nerede Gülovci? Каним гости от Гиловци и моя брат Наско. Най-вече със семейството му Осман. Анифе, buyurun güzel kardeşlerim. Meklem var, meklem. Kolo bilir ne yapacak beni? Haydi. Гиловци, заповядайте на данцинга. Боже, Христо, двамата братя оставам малко така да почините. Искам, ще има нещо специално за вас. Evet. Ne diyeyim bak güzel kardeş. Nihat ne gelsin bak kardeş. Şişko sensin bak güzel kardeş. Varna. Osman! Seni görmedim bir canım sıkılıyor. Buraya gel buraya.
искам да кажа тук пред толкова народ, ама видях в тиктока как ги броиш само по 100, по 100, по 100, по 100, по 100. Брат, няма как. Айде си, колеги, специално за моя брат, за Наско. Наско, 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 çok güzelsin Nasko, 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 Barbalaya, Zuralaya, Sukaraya dek. Nasko, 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 Barbalaya, Nasko, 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 Delikanlısın sen, hadi Nihan, yapıştır Nihan, hadi Nihan, iki tarafa Nihan, hadi Nihan, serbest Nihan, hadi Nihan, patron Nihan, akıllı güzel karısı var, serbest güzel gelini de var, akıllı güzel karısı var, serbest akıllı ginası da var, var da var, evi yeri var, var da var, her şeyi var, var da var, evi yeri var, var da var, şeyi var. Yaşayın be. Var. Evet. Сега не го чувствам каня на данцика двамата братя шампиони. Ицо, Боже, Пеншо, хайден каръкманде, хайден, хайден. Хайден ме праленге, много обичам да знаете. Живота не е всичко пари. Има ли човек приятели?